я номера на Господа, ще да му звънем. Щяхме да се разберем, и аз за него, он за мен, нещо да свърши. И когато той пита ме, нещо искаш ли ти кажи, я че му кам, те така. Едно за тебе, това му трябва на човек. Байде от тук! А вътре ганже с бронзов, едно за те, едно за те, това му трябва на човек. Нямаш ли си мобило, нямаш ли си Боже мой, да те потърся? Да ме питаш, Господи, за какво мечтая аз, какво желая? И каквото може да дадеш, всичко равно се поделим. Ето за тебе, ето за мен. Гарбир, Ферари, Кърмази, гарбир, пан, гарбир, сам, това му трябва на човека. А вътре гаши бронзов, едно за те, едно за мен, това му трябва на човек. Ръцете горе! Дами и господа, и сега ще чуете най-голямата аларма на света. Пълна безмислица, обаче убедително, убедително. Едно Ферари сядче. Добре ли? Моля да го извадиш, поне едното отвече. И я не мога. И ново гадже всеки ден. Не знам за теб, но според мен това му трябва на човек. Едно Ферари сяд червен, едно за тебе.